I tak na vás speciální pozdrav. Od Viktor i Katia. Pozdrav speciálno za najkrasivite mladoženci. За стегнете прекрасни кумове за родителите от двете страни. Също така за малкия Захари, нека бъде жив и здрав. Я чека о Иване де Хулавел и Зурна от Аваня. От война на Аваня де Перен. Е, ай, дес. Тома Жорче. Yo se ra, sa, ra, sa. Специално само за най-красивите младоженци. За дъгните кумове, за черважите, за сватовете. Ай, не мое стари, аз ще бъде. Let's go! За най-добрите оператори Орлин студио, Мучо студио, Гочо студио, Чавани Романен, Шонолада Келна, Ачири Буди. И аз ще имам! Дами господа! Също така за Виктор оператора и за малкия Захари, за шампиона. И аз ще имаме! Специално от Любка от Швеция. Също така, поздравявам младото семейство. Иване, за кумовете, за черважите, за тегите прекрасни сватове. Също така за племеничката, за Ана. Най-много за черважиката специално. Ако вича всички братовчери тук на дансинга да заповядат. Благодаря, мой брат. Иване, директен поздрав специално от Кабата. Yeah. Кабата да тръгна от Швеция да отиде до Англия, брат. Яшо има ми! Бомбардирай, брате мой! Само за най-красивите младоженци! И за малкия Захари! Ра! Ца! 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 Поздрави се специално за Ани и Яша Майсторе. Идемо, молци! Ха!
продължаваме с поздрави специално